Здравейте, ще ви покажем нашата форма за механична енергия. Тук вие имате опции, които да приложите на тялото. Например, може да променяте материала, от мед, желязо, сребро и другите материали. Имате също така обем, който го променяте, маса, скорост, а накрая ви се извежда кинетичната, потенциалната и механичната енергия, която е сборна енергия. Тя е сборна между кинетична и потенциална. Сега може да приложите свойствата. Например, да направим топчето от мед, да намалим обема му, да увеличим малко масата и да сложим една скорост. Сега прилагаме свойствата. Тялото става по-голямо, по-бързо, защото иска повече енергия, и при натискане на десен клавиш движите тялото, спрямо където е курсора. Също така, при натискане на ляв клавиш можете да дадете сила и да се движи в тази посока, както е показано в момента. При скролване върху тялото се променя обема и неговата маса също така. Благодаря за вниманието.